Почти сме готови с ремонта на сухата ръка, блок 4, тухлен, и ще го обявяваме най-вероятно другата седмица за продажба. Това, което чакаме през седмицата да дойде стъклената витрина, иначе банята, както виждате, е готова. Само витрината да дойде. Виждате тук мивката с шкафа, който е LED. Имаме си контакт, бойлер Светло Шишков, не с меки връзки, а с тези, които са по-сигурни, за да бъдат по-сигурни новите собственици какво ще се случва. Другото, което чакаме другата седмица да се случи, е всъщност да оправим и тук повратител кова, за да стане наистина хубаво. Ето това е кухнята, като имаме черна мивка с черен смесител, шкаф отдолу, чекмеджетата. Тук са всички гаранции. Имате пълна гаранция както на електроуредите, така и на обзавеждането, така и на ремонт. Това е печка Евролукс, супер висок стандарт, с тъч бутони, както виждате няма копчета, всичко е тъч с програми за готвене, с всичко. Ето имаме тук шкафче за тенджерите, имаме котлон и абсорбатор, който абсорбатор сега ще ви покажа как дърпа, като го пусна на пълна. Виждате ли как гледа? Ето. Цяла книжка с инструкции. Имаме и тук бутонче. Ето така. Така се пуска осветлението. Микровеле, мялна машина и бутилиера. Общо взето кухнята е готова за новите собственици. Тук е мястото за хладилника. Още не ни минала чистачката, чакам да дойде да изчисти, да ви покажа и осветлението. Понеже тук ще бъде кухненската маса, тези могат да се насочват. Имат си отделен бутон, 3 бутона имаме. И тук също, това е с дистанционно, може да си играете с силата, с цвета на светлината и на пердетата. Това го има и на трите помещения на корнизите, имаме вградено осветление. Сега ще ви покажа и балкона. Много хубаво се получи с тази изкуствена трева. Ето. Много яко се получи. Връзва се много добре с дървото. Ето виждате какво става. И с дървената дограма. И тук е прекрасно място да сложите масичка с столчета за кафе и така нататък. Блокът, понеже е одобрен за саниране и абсолютно безплатно можете да си сложите дограма, ние сме подготвили всичко и може да си усвоите балкона. Или която част от балконите пожелаете, примерно на другата стая, аз лично бих задължително го усвоил. Много е малък, пък бих дигнал капацитета на стаята, понеже това е малката спалня. Бих усвоил този балкон. Това пада лесно и бързо, не е нещо страшно и ще ползвам по-голяма спалня по този начин или детска, зависи кой как реши да го ползва. Тук имаме, както виждате, кабелите за интернет, контактите, изворите за климатика, за сод, окабеляване, лампа с тон колонка, също с дистанционно. Секунда, само го извада. Само не съм взел батерия да ви го демонстрирам. Я взема. Може да си играете с силата, с цвета на светлината. И сега да ви покажа само и тук как сме направили коридора. Ето така. С трите лампи. Тук имаме място. Ето къде се намира. Това е мястото за пералнята. Тук е за мръсната вода. От другата страна, от
няма да се види от тук. С малко ще покажа за чистата вода. Тук е пералня, тук е предвидено за сушилна. Два контакта съответно има. И горе имаме вентилаторче, което се пуска от тук. И той е с девиаторен ключ. И когато го пуснем тук, то почва да работи тук и тук. И ако го спрем от тук, то спира, понеже е с девиаторен ключ. Така да ви покажа и останалата част от гардероба. Ето тук е мястото, където си закачите на закачалка. Тук да влезне кофа с парцал. И тук още места за събиране на багаж. Това са осветителните тела, пазя ги за да и гаранциите, че хората да се преценят какво искат да правят. А тук са и паздетата между другото. Но не сме ги закачили, може да тя мине чистачката. Тук е място, където да се обуете, да си закачите дрехите. И тук горе между другото това се окабеляването за сота. И това е кабела, който е за дисплея на сота. Тук подготвяме и картина, която да скрие от таблото. Ще видите как ще стане много хубаво. Надявам се другата седмица. И сега голямата спалня. Сега тези трябва да отидат на балкона там. Ето тук. Защото, както видяхте оттатък, стана много добре. Много сполучливо. Ето как изглежда. Имаме и простор. Ако някой реши, не се суши, да си простира. Осветление също имаме. Осветление имаме на другите балкони. Ето тук също има и контакт. Така че тук също може да си пиете кафенцето или да работите на компютър. И виждате каква гледка и спокойствие ще имате. Ето и видите как изглежда. Тук също това осветително тяло е с дистанционно, може да го гасите от кревата, да си играете с силата на осветлението, с цветовете. И така, това е за LED осветление за гардероба, тъй като тук е предвидено да бъде гардероб. Това е за климатика, изводите и за сод. Във всяко помещение имаме за сод и за климатик. Готови са нещата, подготвяме и за външни и за вътрешни тела, така че ако искате да имате климатици, е много елементално това нещо да се случи. Ето и тук да ви покажа скритото осветление. Ако ви е харесал апартамента и имате желание да го видите, да го закупите, просто се свържете с мен. Аз се казвам Красимир Попов от агенция TVS и ви желая хубав и прекрасен ден.